Сега, уважаеми колеги, преминаваме към въпроси към госпожа Ивелина Василева, министър на околната среда и водите. Първият въпрос към нея е от народния представител Станислав Тодоров Станилов относно замърсяването на река Луда Яна, област Пазарджик. Заповядайте, професор Станилов, да зададете Вашия въпрос. Уважаеми господин председател, госпожо министър, уважаеми колеги! Госпожо министър, аз съм четвърти мандат народен представител. 3 от мандатите ми са в Пазарджишкия избирателен район, 13-я. Винаги, когато стана народен представител, още в началото, избиратели от област Пазарджик ми сигнализират за замърсяването на река Луда Яна. Обикновено задавам въпроса на министър, отговаря ми се, че водата е в, така да се каже, в рамките на изискванията. Само че аз отново получавам оплаквания, че водата мирише, че на вкус не е за употреба и така нататък. И по тази причина, само с едно изречение, тук съм ви въвеждащата ми част на въпроса е: установен ли е източника и причинителя на замърсяване в края на краищата, ангажирана ли е отговорността на виновния стопански субект и какво ще бъде предприето от Министерството за прекратяване на замърсяването? Благодаря ви. Благодаря, професор Станилов. Уважаема госпожо министър, заповядайте за отговор. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми професор Станилов! В отговори на Вашите въпроси относно замърсяването на река Луда Яна и в съответствие с компетенциите на Министерството на околната среда и водите, бих искала да Ви информирам за случаят, който възникна в края на миналата година с замърсяването на река Луда Яна. На 8 ноември 2014 г. от телефон 112 в Регионалната инспекция по околната среда и водите Пазарджик е получен сигнал за изпускане на кисели дренажни води в река Луда Яна от водоем за богати разтвори при село Цар Асен. Незабавно е извършена проверка на място и е констатирано, че от водоем за богати разтвори, разположен под отвалите на рудник Цар Асен, вследствие на повишено ниво, преливат дренажни води към река Луда Яна. Незабавно е изискано от дружеството, стопанисващо отвалите и водоема за богати разтвори Екомедет ЕООД, град Панагюрище, да предприеме мерки и действия за прекратяване изтичането на дренажни води. С цел неутрализация на киселите води е доставена хидратна вар за корекция на pH. С цел увеличаване обема на ретензия на дренажните води по разпореждане на РИОСВ Пазарджик е изграден предпазен борд от чували с пясък за повишаване височината на преливната стена. С челен товарач допълнително е задигната предпазната дига на водоема. Своевременно е уведомен областния управител на Пазарджик и управителя на ВиК ЕООД град Пазарджик. Превантивно са изключени помпените станции за питейно водоснабдяване на селата Цар Асен и Росен, разположени на 4-ти километър по течението на реката след обекта. Към 21 часа на 8 ноември са доставени 2 бензинови вакуум помпи и е започнало изпомпването на дренажните води от водоема за богати разтвори в открития котлован на рудник Цар Асен. В следващите дни е доставена допълнителна водонапорна помпа, като е монтиран и допълнителен тръбопровод за отвеждане на дренажните води. На 16 ноември 2014 окончателно е преустановено изтичането на кисели води от водоема за богати разтвори. За допуснатото замърсяване на река Луда Яна на оператора Екомедет ЕООД, град Пазарджик, е съставен акт за нарушение на Закона за водите в размер на 5000 лева. От директора на Басейнова дирекция Пловдив незабавно е заявено извършване на пробонабиране от регионалната лаборатория в град Пазарджик на питейните води от кладенец за питейно водоснабдяване и помпена станция село Росен. Анализът на резултатите от изпитването на питейните води е показал превишаване на нормата на показател манган. Поради заплаха от възникване на екологични щети за река Луда Яна, които биха довели до рязко влошаване на качеството на водите, на 21 ноември 2014 директорът на Басейнова дирекция Пловдив издава заповед за прилагане на превантивни мерки от страна на дружеството. Със заповедта е наредено на Екомедет ЕООД да предприеме конкретни мерки и действия, които да се изпълнят в указаните срокове. Разходите да бъдат за сметка на дружеството. Отговорно лице за изпълнение на всички мерки е законният представител на Екомедет ЕООД. От РИОСВ Пазарджик и Басейнова дирекция Пловдив е извършен последващ контрол по изпълнение на предписаните на Екомедет ЕООД превантивни мерки.
С писмо от 18 декември 2014 дружеството е представило в РИОСВ – Пазарджик, сключен договор с Панагюрска медна компания ООД за изпомпване на водите от водоем богати разтвори, след което при извършваното ежедневно наблюдение и контрол на нивото на водоема за богати разтвори от РИОСВ – Пазарджик не са констатирани високи нива на водоема. Извършва се последващ контрол непрекъснато. От декември до сега не са постъпвали сигнали за замърсяване на водите на река Луда Яна. Благодаря. Благодаря. Господин Станилов, заповядайте за реплика. Уважаема госпожо министър, така подредения отговор удовлетворява. Разбира се, тези въпроси, трите, които аз съм задал, аз наистина в този срок, който Вие казвате, след този срок, който Вие казахте, аз също не съм получавал от моите избиратели сигнали. И бъдете сигурни, че там са доста бдителни и чувствителни на тази тема и ако има подобни случаи по-нататък, непременно ще ме уведомят. Въпросът е, че и санкциите удовлетворяват. Въпросът е как ще се следи и кой ще контролира, как ще бъде контрол, има кой, разбира се, как ще се контролира да не продължават подобни случаи, защото наистина отпадъчните води, които попадат в Луда Яна, са високотоксични и крият голяма опасност за здравето на населението. Благодаря ви. И аз благодаря. Не желаете дуплика. Господин Станилов, може да останете на трибуната, тъй като... Добре. Втори въпрос от уважаемия народен представител Станислав Тодоров Станилов относно екологична оценка на проект за разработка на волфрамово находище в района на град Велинград. Имате възможност да поставите Вашия въпрос към уважаемия министър. Уважаема госпожо министър, инвестиционното намерение за разработка на волфрамовите залежи в района на село Кръстава, община Велинград, създаде голямо напрежение в региона. Бяха проведени две обществени обсъждания с противоположен резултат. Град Велинград са категорично против, в село Кръстава категорично за. Според общинските съветници и представителите на туристическия бранш в Велинград, развитието на минната промишленост в Чепинското корито застрашава живота и здравето на хората, може да замърси питейните води и ще има неблагоприятен ефект върху развитието на балнеотуризма. От фирмата се опитват да успокоят гражданите с преработено инвестиционно предложение, според което няма да се изгражда инсталация за преработване на волфрамовата руда, т.е. флотационна обогатителна фабрика, както и свързаните с преработка хвостохранилище и депо за пиритен отпадък, заедно с всички други свързани с флотацията спомагателни наземни съоръжения. Липсата на обогатителна фабрика би трябвало да намали значително ползването на свежа вода за производствени нужди. Предвижда се добитата руда да се извозва за по-нататъшна преработка до лицензираната за тази дейност обогатителна фабрика Елшица при село Елшица, област Пазарджик. Конфликтът между двете противоположни мнения може да бъде решен само с прецизен и отговорен ОВОС. В тази връзка моля да ми отговорите каква е общата оценка на вашето министерство за проекта, а в частност за изготвения ОВОС. Какъв ще е ефективният контрол при евентуална реализация, за да не навреди на развитие туристически бранш в самия Велинград? Благодаря ви. Благодаря, господин Станилов. Госпожо министър, заповядайте за отговор. Благодаря, уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, уважаеми професор Стоилов. Аз предварително искам да се извиня, защото може би ще отнема малко повече от полагаемото ми се време, но понеже хронологията е дълга, надявам се, че ще ми позволите да ползвам от вторите си 2 минути. Добре. В отговор на вашият въпрос, хронологията е следната. На 18 ноември 2008 г. в РИОСВ – Пазарджик е подадено уведомление за инвестиционно предложение за добив на волфрам от находище Грънчарица център, землище село Кръстава, община Велинград с възложител Ресурс 1 АД. Предвиден е подземен добив на волфрамова руда, изграждане на флотационна обогатителна фабрика за преработване на рудата с 2 технологични модула за пиритен и волфрамов концентрат, хвостохранилище и други свързани с дейността спомагателни наземни съоръжения. С писмо на РИОСВ – Пазарджик, възложителят е информиран, че инвестиционното предложение подлежи на процедура по преценяване на необходимостта от извършване на ОВОС. В резултат на процедурни действия е издадено решение
от 11 януари 2010 г. за преценяване на необходимостта от извършване на ОВОС от директора на РИОСВ – Пазарджик, с характер да се извърши оценка на въздействието върху околната среда за инвестиционното предложение. След внесеното писмено искане на 11 декември 2013 г. от страна на възложителя, предвид настъпили промени в инвестиционното му предложение, е издадено решение от 21 декември 2013 г. за прекратяване на процедурата по ОВОС. Във връзка с извършената актуализация на проекта за добив и преработка на 11 декември 2013 възложителят подава и ново уведомление в РИОСВ – Пазарджик, за инвестиционно предложение. В него се заявява, че отпада изграждането на обогатителна фабрика за преработване на рудата и свързаните с флотационната преработка хвостохранилище и депо за пиритен отпадък, както и всички други спомагателни наземни съоръжения, свързани с обогатителната фабрика. С новото предложение значително са намалени площите, които биха били нарушени при изграждане на отпадналите наземни обекти. Предвидено е първичното натрушаване на добитата руда да става още в подземния рудник, след което да се товари и извозва с автотранспорт. По процедурата за преценяване на необходимостта от извършване на ОВОС, директорът на РИОСВ – Пазарджик, се произнася с решение от 7 май 2014 г. да се извърши ОВОС. В хода на процедурата РИОСВ – Пазарджик, изпраща изготвения доклад за ОВОС, заедно с приложенията към него, към съответните компетентни ведомства с искане за оценка на качеството му. Това са Басейнова дирекция Източно-Беломорски район, Басейнова дирекция Западно-Беломорски район, Областна дирекция Земеделие, Регионална дирекция по горите Пазарджик, Министерство на икономиката и енергетиката и Регионалната здравна инспекция в Пазарджик. От всички посочени ведомства са получени положителни становища, както и от функционалните отдели на РИОСВ в Пазарджик. С писмо от 23 септември 2014 г. РИОСВ – Пазарджик, дава положителна оценка на доклада за ОВОС и указания за организиране на обществено обсъждане. Същото е проведено на 27 ноември в село Кръстава, община Велинград, и на 28 ноември 2014 г. в град Велинград, като от присъстващите са изразени както положителни мнения за осъществяването на намерението, така и против неговата реализация. На основание постъпило становище от Сдружение за дива природа Балкани по време на общественото обсъждане на доклада по ОВОС, директорът на РИОСВ – Пазарджик, е изискал от възложителя в допълнение да представи доклад за оценка на степента на въздействие на инвестиционното предложение върху защитените зони Родопи Запад и Запад Родопи в срок до 29 февруари 2016 година. Впоследствие доклада подлежи на оценка на качеството в рамките на 30-дневен срок, оповестяване за обществен достъп от страна на РИОСВ – Пазарджик в рамките на 30 дни и провеждане на нови обществени обсъждания в рамките на 2 месеца. Когато се стигне до вземане на съответното решение по процедурата, директорът на РИОСВ – Пазарджик, като компетентен орган, трябва да вземе решение въз основа не само на документацията по ОВОС и оценката за степента на въздействие, но и съобразявайки всички представени становища и възражения, които са постъпили в хода на процедурата по ОВОС, в това число резултатите от обществения достъп до документацията и обществените обсъждания. Благодаря. Благодаря, госпожо Министър. Заповядайте за реплика, господин Станилов. Аз съм запознат изцяло с тази история, даже много по-широко от това, което Вие го изложихте. За сведение на почитаемата колегия, която стои в залата, и за сведение на хората, които наблюдават парламентарната по телевизията, ще ви информирам само, че в Европа има само 2 волфрамови находища. Едното е в Австрия, което се намира в национален резерват и в момента се експлоатира. Аз съм бил в този национален резерват и съм гледал всичко това. И в България, сега в Португалия говорят, че са проучвали такова нещо, но са в начална фаза. Това са само две находища в Европа. Волфрам в Европа, в европейската промишленост се внася от Китай срещу много високи цени. И за това знам, че има писмо от Европейската комисия по въпроса за разработката на този рудник. Моят въпрос към Вас беше държавната политика каква ще бъде, защото страстите в Велинград са нажежени. Аз присъствах и на тези събрания. Искам да ви кажа, че в село Кръстава нямаше никакви представители на политически сили. Там е 95% безработица. Всичко е ДПС. Представители на Движението за права и свободи не присъстваха. Аз оттам нямам, между другото, един глас като народен представител от Пазарджишко. Това няма никакво значение. А в Велинград заседанието беше много бурно, страничните врати на голямата зала в общината бяха отворени и всичко беше пълно с народ, мегафони, вувузели, крясъци и така нататък. И там представителите на управляващата партия ГЕРБ, на водещата партия ГЕРБ, казаха в лицето на генерал Тонев, който
не присъства вече в Народното събрание, казаха, че няма да позволят да се разработва рудника, защото ще се замърсят изворите или ще прекъснат и ще се замърси околната среда и прочее, и прочее. Сега, Вашата оценка е тази, която Вие казахте, е на РИОС Пазарджик. Аз ви зададох въпросите, за да чуя какво е мнението на Министерството. Аз съм задал въпрос и на министъра на икономиката, за да чуем каква ще бъде държавната политика. Един момент, само няколко секунди. Да видим каква е държавната политика по въпроса по този изключително тежък и крайно деликатен въпрос. Благодаря Ви за внимание. Благодаря, господин Станилов. Дуплика, уважаема госпожо министър. Нека да бъде до 1 минута за сметка на удължения отговор. Благодаря, уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, професор Стоилов. Безспорно това е въпрос за инвестиционно намерение, което вълнува много хората и ние сме запознати с това. Има комуникации с Министерството на околната среда и водите и с Регионалната инспекция по околна среда и води, която е компетентният орган да се произнесе по процедурите. Както стана ясно, изрично е изискано допълнително да бъде представен доклад за оценка на съвместимост, който трябва да бъде разработен на основание на цялата събрана информация, предложения, препоръки, мнения, възражения в резултат от обществените проучвания. Стана ясно, че докладът трябва да бъде изготвен до февруари месец следващата година с детайлен анализ. Трябва да бъде възложен на колектив от експерти по опазване на европейския вълк и кафявата мечка, на експерти по опазване на птици и местообитания. В доклада трябва да бъде разгледано и въздействието на инвестиционното предложение върху режима на подземните води и как това би се отразило върху видовете и местообитанията. В този смисъл Министерството на околната среда и водите като компетентен орган, който трябва да прилага изрично законодателството, свързано с опазването на околната среда и водите, ще следи всички процедури, които са приложими, да бъдат прилагани в регламентираните изисквания и срокове, общественото мнение да бъде чуто, всички съображения да бъдат взети предвид и съответно решението ще бъде взето, когато преминат процедурите. Тоест Министерството на околната среда и водите гарантира за това, че законът ще бъде спазен. Благодаря. Благодаря, госпожо министър.